мисля, че аз съм Жулян Леста. Сега ще се килим на една по скайп. Много си тъпа, бе. Знам, бе. Аз съм тая отляво, знам, бе. Много си тъпа, бе. Аз съм тая отляво. Яка съм. Да. Мале, дами и господа. Как? Махам. Ей, господа, погледнете колко е грозна. И тая тя. Абе. Извинете, ако съм сгрешил с думата ютубер. Славена Иванова и ще излезе жена на някой. Много да. Не съм го качил. Но ще снимам. Не съм го качил, беби. Да, мисля, че е много безсмислено да го снимам това. Ето тук са абонатите, всичките са много тъпи. Ето тук съм аз, делит password, да имам, че да ме правите. Да, и тя се казва Пол. Окей, да, да се измеря. Добре, това не сте го видели. Бахус. И да, снимам само 4 минути. И така. О май гад! Ехо! Лежат. Да, господа, тя е много нахална. Не, всъщност не е нахална, много се готина.
коя част от азбуката беше азбуката за и как пълномощта? Няма да я казвам. Тъпния. Да. Да. Тисна Б. Лимогло. Сиквогли. Милоглиба. Exakt god Oh my god, vad det var det så riktigt. Ай, магиса. Не искам да спаня, бе. Окей, тя не, май нямам. Педерашчето тук е и педераш ще го подката. Това не сте го чули много. Това ще е готино. Здравейте! Добре дошли в услугата Тест разговор по Skype. След сигнала запишете съобщение с дължина до 10 секунди и то ще бъде възпроизведено обратно, за да го прослушате. Ехо? Ехо? Тук ли си? Я си ти? Защо не отговаряш? Ехо? Ехо? О май гад, това съм аз лично. И да, това е за клипа. Чао! Хора, ще го кача в YouTube 100% и чао!